И така вече официално може да поздравим новото семейство и бивши. Да им пожелаем много любов, разбирателство и щастливи моменти. Нека нашите аплодисменти ги съпътстват през целия съвместен живот. Силни аплодисменти, уважаеми сватбари, красиви сватбари! Семейство, това е първата понижба. Ако шампанското пукне силно, ще е момче. Ако е средно, момиче. Ако е тихичко, ще и момиче и момче. Куме, имаш думата. Прекрасният кум с най-тежката корона днес като на кум. И така, куме, по това, което чухме, ти какво ще кажеш? Е така всички да чуем сватбарите. Да кажем близнаци, момче и момиче. Червеното момиченце, което излезе по-напред, това ще даде гордия. Ритай и не му мисли. Момченце, а втората рожбичка, разбира се, момиченце. Живи и здрави да бъдете винаги така усмихнати и вдупени. Да видим кой ще командва, кой ще кара парата. По-голямото парче ще кара парата, по-малкото парче ще харчи парата. Имате думата, младо семейство. Двойката ще кара парата, мъдреженеца ще харчи. Аз ви пожелавам и двамата съвместно на дълбоки старини да си карате парата съвместно, да си я харчите само за хубави работи. И така, майчици, нека да захраним това хубаво, прекрасно малко семейство, вашите прекрасни дечица, които ще ви дарят в изобилие с много внученца. Желаем ви живот, по-сладък от меда и дом пълен с хармония и любов. Сега може да си поздравите пак гостите, които ви чакат, и веднага продължаваме с първия сватбен блуз.